Време е за нова, много специална кариера, защото този път става въпрос за тенис, а не за футбол и изцяло от вас зависи дали ще се превърне в поредица или пък не. Ако искате това да се случи, цъкнете палеца нагоре и ако това видео стигне 1500 харесвания, ще качвам все по-често и по-често видеа на новата Topspin 2K25. Също така нещо много важно, в коментарите напишете, ако това се превърне в поредица, дали да бъде на видеа или на стримове. Ако сте нови в канала, може да се абонирате напълно безплатно от бутона абониране или subscribe, зависи на какъв език. Вие можете да ме последите и в Instagram, защото когато има giveaway се случва точно там и скоро може да очаквате нов. Ако се чуете откъде си вземете новата Topspin 2K25, най-доброто място е G2A, точно там е получих и аз. Ако търсите игри на много ниски цени, можете да поръчате от G2A, първият линк в описанието. Когато вземете нещо през този линк, така ми помагате и на мен, за което съм ви много благодарен. Има игри за компютър, PlayStation, Xbox, а също така има и PlayStation Plus. Ако решите да поръчате, преди това гледайте дали играта може да се активира в България, след това ще получите код, активирате го и цъкнете. Както виждате, вече сме в менюто на играта и в този първи епизод ще се опитам да ви покажа максимално много неща. Не знам дали ще имам възможност да играя в турнир, едва ли, но все пак ще има някакви тренировки, може би да създадем играч и в момента виждате какви модове има Academy. Това е нещо като практика арената в FC24, поне така си го представям, но нас най-много ни вълнува MyPlayer, където ще си направим кариера с наш играч. Това ще е новата версия на мечтата на Чкарни, най-популярната кариера от футболните в канала и се надявам, че сега интерес ще бъде толкова голям и с тениса. Добре, както виждате, можете да изберете дали да бъдете мъж или жена, цъкаме първата опция и чакаме. Нещо, което е супер удобно, играя играта за компютър, но мога точно за няколко секунди да свържа контролера от PlayStation 5 и няма никакви проблеми, не ви трябва допълнителни програми. Сега насочваме се отново към играта, където трябва да избера как да изглежда моя герой, ако мога така да го нарека. Чакарини, трябва да го направя максимално близо до това, което беше в FC24, т.е. по-точно в FIFA 23, говоря естествено визуално. Айде. Добре, Станислав Чакъров, аудио нейм, да видим как ще ни казват, когато коментират мачовете, това е много яко. Знаете ли какво се надявам да има Димитров, заради Гришо би трябвало да е в играта, а аз съм Станислав Димитров Чакъров, така че става и за мен. Айде да видим, ако има Димитров ще е супер, супер яко, естествено, че има Федерер. Нямам идея защо, но точно Димитров го няма, има Иванов, Петров, Борисов, вижте, човек дори има Азис, what? Но няма Димитров. What? Добре, няма нищо свързано с Станислав, с Чакъров, Чакарини. Единственото, което поне малко може би ще се доближи до никнейм и WikiBG, това е Лу, само защото има W. Така, трябва да избера дали да играя с лява или дясна ръка. Избираме дясната и ще се опитам максимално да ви покажа какво точно представлява играта и конкретно този мод, за да можете да прецените дали да си я вземете или не. Сега това е как ще се държа. Има нормал. Това е да съм може би малко по-спокоен, по-скромен, но предполагам, че ето това е да сме малко, да, така по-арогантни. Естествено, че Чакарини ще избере точно тази опция. А това сега е много интересно, какви звуци да издавам по време на мачовете. Така, това е третия. What? Абе, аз на корта ли съм или примерно в туалетната? Я да видим две пак. Знаете ли какво? Може би ще се спра на едно. И винаги, когато сервирам, може да ми кажете дали някои от тези неща да ги променя, ако са досадни, примерно по време на мачовете. Момчета и момичета, това успях да направя. Виждате Чакарини в момента с шапка, така както беше в началото на канала, между другото. Тези, които гледат от години, знаят за какво говоря. Честно казано, нито една прическа не се доближаваше до моята, което е много странно. Според мен трябваше да се постараят малко повече, но сега по-важното е да видим какво точно става в този мод. И другото, което исках да си сложа очила, но никъде нямаше опция и се чуя дали пък не се купуват. Така, получаваме съобщение, че първото и последното име, също така и държавата, тези неща не могат да се променят по-късно. Явно всичко друго може да се променя, така че постоянно може, примерно, да променяме прическите, също така да махаме шапката на Чакарини и така нататък. Сигурен съм, че искам да създам този играч абсолютно. Айде, шоуто започва. Ето тук вече мога да добавя очила, също така да променя облеклото, но ние нямаме особено много опции. Явно тези неща ще се купуват. Виждате, горе в дясно имам 500, да кажем, коинс. Между другото, тя ги получих още в началото, като си свързах тук е акаунт с Steam. Добре, бе, защо няма очила, човек? Ако не виждам какво се случва, трябва да играя задължително с лещи, очевидно. Така, промихме вида. Може да напишете в коментарите какво мислите за стила на Чакарини. Като казах стил, горе виждате сега има тенис стайл. Айде да видим какво точно е това. А как да сервирам? Това са анимациите. Добре. Сега виждам, че мога да избера какъв да ви е прякора. Легендата, геният или
машината за печелене, айде ако мога така да го преведа. Кое да е, колебая се между легендата или тук имаме Winning. Няма как, знаете, ето в момента съм даже с мърча ми Winner, трябва да е Winning Machine. А това е анимацията преди да започне матча. Я да видим, то пак нямам особено голям избор. Явно всички тези неща се взимат с коинс, а тези коинс предполагам, че струват и някакви пари. Това сега с скиловете, всичко ми е на 30, което е супер, супер слабо. Като цъкна да ги едитвам, какво се случва? Аз нищо не мога да добавя в момента, явно ще ги печелим. Може би е време за първа тренировка. Ето, казах ви, всички тези неща се купуват с този коинс. Така, мен ме вълнува, има ли очила? Я да видим, я да видим. Колко струват очилата, моля, си ги позволя за 500. Така, ой, те са ефтини, бе. Те са ефтини, ама това са някакви слънчеви очила, човек. Искам някакви като моите. Добре, взех си очила, няма цвят като моя, но какво от това сега най-важното, ракетата, и дали не трябваше първо да помисля за нея, защото виждате, тези строят 470. Колко ще влияе това на скила, предстои да разберем. Ще взема тези, които са 340, трябва да си избера само какъв цвят. Айде да кажем тази. И сега виждаме нещо като туториал, даже не нещо като туториал, това направо си е туториал. Това е вашия My Career календар. От това меню ще можете да управлявате кариерата си, да започнете следващото събитие и общо дето може би всичко да правим точно от тук. Сега виждам при тренировките, че имаме бронз, силва, който е заключен, голд и платинум. Значи сме длъжни да започнем естествено с една бронз тренировка. Очаква се да е много лесна, но да видим. Айде, първата тренировка на Чакарини. Добре. Трябва да целим зеленото. Перфектно. Не сме фейлнали за сега, но това е, пак казвам, елементарната тренировка. Само че звука при мен е малко силен и трябва да си го намаля. За вас би трябвало да е перфектен. Надявам се. Това ли е новия супер талант на световния тенис, уважаеми зрители? Добре бе, Чакарини, идеален. Продължаваме. О, идеално, това беше перфектно. Сега тук какво ще последва? Много ми е интересно дали скоро ще можем да направим истински матч. Пък било той на тренировка. Нали, няма как да очаквам още в самото начало да ме пускат по турнири. Продължаваме. До този момент никакви фейлове, 10 от 10, супер. Получих 150 XP и на момента вдигнах левел, но това все пак е първи, което е нормално. Ето и сега получаваме съобщение, че сме дигнали левел и всеки път, когато това се случва, нали, логично ще получаваме нещо като skill points в FC24 и ще можем да си го разпределяме. Добре, къде да дам тези 6 точки? Айде, forehand 3 и backhand 3. За другите неща в момента, всъщност това дали е разумно, но не, така съм решил, така съм ги разпределил точките. После, евентуално, ще вдигнем пауъра и спида. Стамината също. То всъщност, щях да кажа, стамината е много важна, но то всичко е важно. Добре, изпълних тренировка, сега второто е специални събития. Айде да видим какво точно представлява. Естествено и тук имаме бронз, силва, голд, платинум. Мятаме се направо на бронза. О, Чакарини излиза на корта, ма чакайте ме! Още от сега ще имам мач ли? Не е ли прекалено рано? Аз не знам какво случва в играта. Това трябва да е мой опонент. Я да видим анимациите. Нещо много, много интересно. Ще играем срещу Травис Лагос, уважаеми зрители, който изглежда притеснен преди сблъска с великия Чакарини, който, както си беше футболист, изведнъж стана тенисист. Чакарини излиза на корта. Виждате какви овации само от публиката и ние ще му ръкопляскаме. Това е наистина велик, велик момент. Буквално първият ни мач. Да видим обаче какво точно ще се случи. Аз продължавам да гледам анимациите, оставям ги и за вас, за да добиете, както казах в началото на видеото, представа какво точно представлява играта. Така, добре. Окей, окей, окей. Започваме, Чакарини. Той се е долу на плащ, човек, се едно не е на корта. Лад. Добре, айде. То първи матч е малко като туториал. Само че това беше перфектно, бе. Защо фаул? Може би защото скиловете на играч в момента са доста, доста слаби, но така и трябва да бъде. Добре, зелено. Добре. Въпреки че беше червено. Айде де, прекалено рано. Да използваме все пак и други техники. Добре. Сечи е тази топка. Перфектно. Мале, тези, които разбират от тенис, в момента силно много ми се смеят, но обещавам, че ще стана най-великия. А това трябва да е точка. Не. Прекалено късно, но все още сме в играта. Мале, колко бавно се случват тия точки, т.е. самото разиграване продължава много време, искам да кажа. Мале, много е трудно хем да гледаш топката, хем това да нацелиш да е в зеленото. Прекалено рано.
Перфектно. А как да направя по-силен удар? Знам, че има по-силни удари. Не! Как да го прехвърля? Просто цъках по бутоните да видя кой за какво е, но обещавам, това ще свикна с абсолютно всичко, ще ги науча на Изус. И както казах преди малко, ще бъде най-великият Чакарини. Добре, точно така. Прекалено късно. Добре, оу, идеално. Айде бе, то не греши. Зелено, зелено, зелено. Перфектен. Първата точка в историята на Чакарини. Много, много добре. Сега искам топ сервис. Какво мислите, може да напишете в коментарите. До момента аз честно казвам съм много, много приятно изненадан. Това, което не ми хареса е, че можеше да добавят, примерно, когато си правях геройчето, повече бради, повече прически. Но това не е нещо супер, супер важно. Важното е геймплея, анимациите по време на тези мачове и преди мачовете. Прекалено късно, но все пак. Добре. Айде, айде, давай, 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 давай. Добре, гуд, гуд, гуд. 1-0 за Чакарини. О, това е перфектно. Ма искам да е по-силно. Вот, играчът ми все още няма достатъчно сила, но страхотно 2-0. Искам естествено да започнем с победа. Пък било и това да е нещо като контрола в тениса. Тренировчица. Въпреки, че си има публика, има всичко. Перфектно. О, гешка, гешка на опонента. Не предизвикана, бих казал. Ето, знаете, т.е. виждате. Я знам. Някои термините. Не, играем до 6. Матчпоинт. Матчпоинт, матчпоинт. Зелено, перфектно. Но в аут. Това е фаул. Втори сервис. Ще го рискуваме. Идеално. Повечето хора не рискуват втори сервис, но Чакарини не е повечето хора. То е уникален. Сечи. Идеално. Не, не е идеално. Гуд. Ще мине ли това? Да! Победа за Чакарини, уважаеми зрители. Я да видим анимацията. Човек, той така реагира, се е да спечели Уимбълдън, примерно. Я го вижте, я го вижте, я го вижте. В Нова Зеландия се намираме в момента. Но, може би, реакцията му е такава, защото това му е първото стъпване на корта, като изключим тренировките, в така официален сблъсък. А дали въобще е официален, изчакам да видя. Или пък това е било нещо като туториал, нямам идея. Айде, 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 аплодирайте. Чакарини, мятай направо ракетата към публиката. Вижте го, бе. Вижте го, бе, човек. Аз съм го направил скандален този герой, често. Той се радва. Все едно е спечелил всички най-големи турнири наведнъж. Има ли сме някакъв обжектив? А какъв е бил обжектив? Аз явно не съм прочел. What? Да го направим ли още един път? Айде, и горе-долу това да е за първи епизод. Просто тук ви запознавам с играта, какво точно представлява. И спрямо вашия интерес, спрямо в следващия пък вече може да стигнем до турнир. Кой знае? А, ясно. Трябва да използвам ето този бутон. Плюс едно. Ето го, ето го, ето го. Аз съм объркал тотално ударите до момента. Нищо, ще спечелим още един път. Тъкмо да видите още повече геймплей. Айде бе, айде бе, Чакарини, какво правиш бе? Ааа, горе в дясно, затова има 10 точки. Не че самия матч се играе до 10, ами трябва да имам 10 такива удари. Ааа, всичко сванахме, окей. Малко време ни трябваше. Добре, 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 добре. Още два пъти този удар и после си играем нормално. И мачкаме опонента. Колко арогантен още от самото начало. Айде, де. Как това не влезе? Айде, полек. Полек, полек, полек. Добре. Така. Още един път. Още един път и обжектива е изпълнен. Супер. 10-10. А сега трябва само да спечелим матч. Ясно, ясно, ясно. Един път вече го направихме. Ще го направим втори път, въпреки че сега е 2-0 за опонента. Добре. Прекалено късно. Але защо ми е толкова трудно да го нацеля това най-накрая? Най-накрая стигаме до тази пета точка и е време за, надявам се, победата. Матчпоинт. Зелено. Перфектно. Айде бе. А, много зле. Много зле, но точно тази точка ни носи победата за втори път. Само, че този път сме изпълнили обжектива. Вече видяхте радостта на Чакарини. Не е нужда да ви я показвам отново. Изключително. А, не, сега е малко по-различно май. Изключително емоционален, на моменти супер арогантен, но това си е Чакарини, сега все пак естествено
Те се поздрави с опонента му. Добре, това е много странно. Одеве за една тренировка получих 150 XP, а сега за този матч, айде мини матч, ако мога така да го нарека, получавам само 40 лап. А, сега ми показва и третото. Останаха турнирите. Значи първото е тренировки. Сега сме били на някакво специално събитие и е време за първия турнир на Чакърни. Не е ли прекалено рано, но айде да видим какво става тук. От това, което виждам, на този турнир има 8 играчи, 3 рунда, 1 сет и 1 гейм на сет пише. Добре, айде просто да започнем и ще видим какво случва движение. О, сега тук имаме някакви други анимации, които се очаква да ни надъхат. Много готино. Виждате, разбира се, различните настилки. Много искам да играя на трева. На Уимбълдън човек ще е топ. Много готино публиката. Ами със сигурност до този момент от всички тенис игри, които съм виждал, които съм играл, тази изглежда по най-реален начин, ама нормално все пак е най-новата. О, вижте това! Първият ни противник ще бъде Давид Зелничек от Украина, ако правилно съм произнесъл това име. Той е левел 15 и ние сме левел 1 човек. Вижте, неговите статове са много по-добри от нашите и мисля, че на 100% падаме, но да видим. О, виждаме в момента тенисистите загряват. Много ме кефи и това, че постоянно се говори. Реално е. Показват ни публиката. Това ли беше? Ае, първи сет. Той е единствен всъщност, де. Да видим дали този ще ни разгроми. Започва с фал. Ае, Чакърни, най-голямото ти изпитание. Перфектно беше това, бе. Той веднага излиза на мрежата. А, така се прехвърля. Добре, поне разбрах. Случайно го разбрах. Ае, Чакърни. Покажи му кой си. Как го хвана, бе, брадър. Публиката издивява. Чакърни е тук, за да направи голямо име и да покаже, че не се плаши от никой. Точка! Точка срещу считания за фаворит в този сблъсък украинец. Добре. Не е добре. Окей. Мисля, че не би трябвало да имаме обжективи по време на матч. Одеве сме имали такива, защото това е било някакво специално събитие. А, излиза на мрежата. Прехвърляй го. Добре, че го научих това. Няма как да я хванеш. Може си фаворит според специалистите, но Чакърни не го интересува от тези специалисти. Пау. Но Чакърни, добре. Защо бягаш от топката? Може би аз не съм свикнал, но е доста изнервящо. Това трябва да е фал, добре. Двойна грешка, не. Много излиза на мрежата, човек. Следващия път, веднага след сервиса, ще се опитам да го прехвърля. Или някакъв power order, ако мога да направя, ще е супер, ама. Така. Сечем. А, трябваше да прехвърлям, нали? Оооо, колко криво. Мале. Между другото, и двамата с някакви очила, се едо, пак казвам както в началото, отият на плаш, а не на тенис корта. Преклено късно. Добре, това е перфектно. Найс. Между другото, първа точка след такъв удар, 3 на 3. Няма седе Чакърни на супер фаворита от Украина. Добре. О, мале. Първо момент си помислих, че нали, беше много силен удара. Ако влезе, нямам шанс да стигна топката. Добре, че беше мрежата. Трябваше да прехвърлям, нали? Трябваше. Мале, много интересно. Поне за мен е супер интересно. Надявам се и за вас. Ако това е така, ще го превърнем в поредица. И пак казвам, в коментарите всеки да напише дали да е на видео, ако въобще стигне до това да е поредица, или на стримове. Обърках контролите. Да, просто му дадох перфектната топка, бе, брат. Зелено, найс. Сечи. Супер. Уф. Аааа, 6 на 4, матчпоинт за супер фаворита от Украина. Дали това ще е първата загуба в историята на Чакърни? Но се представяме повече от достойно, честно казано. Да, ами явно трябва да се започне по този начин. Няма как от началото да бием абсолютно всички. Я да видим, видяхме го при победа на едно специално събитие. Сега официален турнир обаче, нещата са различни и може би трябваше да дойде този играч от Украина, за да го свали така малко на земята, почна да лети в облаците Чакърни с неговото самочувствие. Да видим сега анимацията. Разбира се, украинци се радва, а българина Чакърни ще си събере нещата и виждате, просто ще напусне корта, публиката, която аплодира победителя.
Мале, нямам търпение за следващия турнир. Сега всички в коментарите, съжалявам, че толкова го спамям по време на това видео, но напишете, първо, иска ли да е поредица, второ, ако това се случи, дали да е на видеа или на стримове. Не забравяйте да оставите палче нагоре, ако видеото ви е харесало, а ако сте нови в канала, се абонирате. Виждаме се отново съвсем скоро и също така още нещо искам да ви кажа. Не знам кога точно гледате това видео в колко часа, но около 16:00 ще има стрим в моя канал. Поредната реакция, когато става въпрос за мачовете от Евро 2024, Хърватия срещу Албания. Очаквам ви на този стрим. Виждаме се отново съвсем скоро, когато става въпрос за видеята, а сега е време да ви кажа чао-чао!